О, даре ми формула! Моля ви! Моля ви! Папе! Виж нашия какво ми направи! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 трансформиращо сумо! А колко болезнено ще бъде то, предстои да разберете още в началото на епизода! След като изгледате клипа и ако ви е харесало и искате още подобни, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Съвсем скоро качвам и влогът от морето във влог канала, така че може да го очаквате, там има една изненада, а съвсем скоро ще има още изненади покрай влога в инстаграма ми. Така че следете внимателно, защото някой ще остане много доволен, а дали е само един? Нямам идея, ще разберете. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Еба ти нещастниците, вие сте нещастници, разбери, ти си туп! Семейството нещастник! Това не го беше казал отдавна! Монстърът се завръща! Истинският той! Последен... Наистина последен... И са игнорира ли ме или просто не беше тук? Не съм те игнорирал! Не съм те! На мен ми се струва точно, че това правиш. Каза ли нещо? Говорех ти през цялото време и ти не ми отговаряше. Зададах ти няколко въпроса. Опа! Знаеш какво? Доволен съм с този край. Набих на тоя Фиат Чембето. Доволен съм, много ми хареса как го завърши. Исках просто да убия някой, да си изкарам нервите. Не ми пука, че умрях за това. Просто исках да видя някой, че е мъртъв заради мен. Чао, до никога, защото няма да видите сумо повече. Добре, това беше най-добрият ти финал ever. Сега, пич, защо не се разкараш от мене? По-тежък съм, ще те шибам, ще умреш и продължаваш да ме мъчиш. Ама той наистина, гледай го! О, я ела тук. Хвани го. Хвани го, нашия. Аз ще шибам цял рунд с един човек, докато не умре. Не мога да те намеря, ти си инсърджент, мизерник. О, леле, ти го научи да лети. Айде, заминавай. Щом толкова ме блъскаш, маняк. Да, съм с ако много намериш, ракла. Ако намериш оня, как казваше с мъто? Марвин! Марвин, намери Марвин и го размажи. О! И тебе ще науча да летиш. О! Да, брат, тара да ми дадеш на мен един инсърджън. Ха-ха! Аз ще съм иде. Бягай! Иска да те вкара в училище обратно. Чакай! А така, уби своя, унищожи го, уби го! Автобуса се преобърна назад. Да, той този автобус се преобръща, айде аз се поправих. Да, знам, умря. Аз съм го карал на състезание, това е уникално гадно. Гледай, оцеля! Жив е той, жив е. Той ще се смени, аз не искам да се сменям. Абе, Марвин, да не е лефтнал? Не знам. Ела тука. Гледай ги къде седят тия двамата! Гледай ги къде седят тия двамата! Жълтите ли? Не. Е да, тоя пича ти се поднесе на тепсия. Не, той падна. Да. Дори не се поднесе. Стреса се леко, аз за тебе, не мислиш. Чай, тоя пич не го видях. Къде? Къде отиваш бе, пич? Автобуса се завърна. О, не! Чакай. Много са ти обаче. Това дали не го убих? Май! Оп! Леле, той е какъв самоубиец! Леле, майко! Пича не му пука за нищо, освен да ти го набие. Да, виждам. Ей, сега аз на него ще му го набия обаче. И над мен, то дори не е българин, между другото. Гледаш ли? Пича бяга. Пича не иска от лошото. Аха, не иска, ей сега ще получи от лошото обаче. Май авто... Не бе, пич. Гледай какво му правиш, са. Не те ли е срам? На мен това ми го прави. Ай, сега ще умреш. Ай, сега автобус срещу инсърджент, лека! Ай, ще ви взям всичките до един! Вау, Василий, ти си толкова добър! Добре. Едно! Сега, да в едно! Спечелиш, в едно! Василий, нямаш право да го качиш това. Убих толкова много хора. Оле, да защо ли? Еми, виж сега. Хубав късмет.
Гериги, къде се крият? Елате, сладури. Аз бих се крил, ако видя, че караш това. Моля те, не дей, защото ресърджента горе-долу в центъра му се падат двигателя. Според играта. Да, знам. Най-първо изкараме тоя. Аз мисля, за този се пожертвах. И не знам дали умря. И сега изкараме тоя. Я таргетни пипируда, късно. Айде, бе. Ай, джи-джи. Мачкай! Ус! Браво, Васе, за финала направи нещо, невероятно. Това беше 8 кило, майко мила. Това беше последният рунд, който заснех, но ще го кача първи, защото стана невероятен. Спокоен съм в момента. А така, успокой се, всичко е точно. Време е да играем много агресивно, близо до моите съотборници. Няма да искам ни... само да видиш съотборниците ни. Един, да, те се разпиляха като АФК-та. Да. Аз ще игра покрай тях тогава. А, един се телепортна. Много лагва на помила, бе, пич. Да. Мале, тоя нашия откъде скочи. Айде, умри. Аз съм с много лека кола, трябва да спаня. За да не умре. Оле, не, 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 не! Убиват ме! Монстър, не! Нисан! Убих Нисана, жив си. Отивай за поправка, бързо. Правя го. Аз съм за теб. А, Василе! Не, не, аз взех! GG съм. Поправката тук го пише, че има. А, той е на три нива било. Добре. И така? Качваме тук. Гръка ми! Схваща се! Айде! Ай, ай, мъртъв ай, съм. Ай! О, хем умрях! Хем кръка ми умря, защото си го... стиснах от... това, че се изнервих. Толко си го стисна пъти от нерви. Аз започвам с... Къде е Марвин? Кво е това, бе? Как беше? Не е Марвин, не го виждам. Забравих му името. О, кокетче взех! Някакво ново и брутално. Изглеждащо. Питах те къде е Марвин. Не знам. Аз не го видях въобще да го кажа. Чай сега, ти какво правиш? Ще се разкараш от мене? А така, шивай го! Браво, монстъре! Та, не мере, бе! Ма махни се отпреде ми, кой ти трябва да играеш? Разкари се, че то се... ще гръмне. Търся Марвин! Ето го изгоря! Къде е Марвин? Защо ти е, нали, от нашите? Абе, искам да го видя просто, че от нашите. Ето го! Е, а, не! Това е някакъв друг! Василе! О! А, защо гръмнах? Защо те убих аз? Така, айде, голвчето, майка, Перник! Цери, бата, ще ми даде космически автомобил Фиат. Нещо подобно. Отивай за смяна бързо. Дай ми нещо голямо, едро! Не мога повярвам, че тази класа е. Охо, даде ми нещо даде... отвратително. Едро, но не е много добро. Човек крепатрак! О, видяхте, мале. Чакай, че то ще те убия, ако... Мале, ще умра, моля да те помогни ми, помощ! Спокойно, мръдни се! Мале, монстре, ти си... Абе, брат, какви са тия глупости, аз не мога да мръдна това! Ще те спася! Как го направиш това? Ей, чакай, блистата! Дай го на блистата! Давай! Ще я караме за ремонт, Перник! Чао! Айде да ходим да си смилим нещата, че това ще ни унищожате по удари още. Да. Засилвам се, за да го удара леко. Како май! Мен ми даде окей. Аз не съм с окей кола. Аре, тоя рум, че карам за тебе, защото пред тебе е доста неща има. Оп! Убивам го. Уби го, да. Ще лефна. Не. Отивам за смяна, че и това не тази... става. Гледам го този симузинът, който ме бе. Това е невероятна кола. Унищожава всичко. Супер коли. Тежки коли. Това е най-доброто нещо, което съм виждал. Аз съм с VSTR полицейски. Бах, тежкото. Оле, не знам колко е... Чакай, аз ще го гледам до края на рунда, бе. Окей, обаче да се вкарвам тука при тия толкова много от различен свят. По-добре да бягам. Нашия пада долу. Чай, спред тия сирени, че ми гръмнаха главата. Чакай. Ние сме че... О, добре, зелените трябва да унищожим. Те са да, много... Да, зелените задължително. И най-вече лимузината. Стой сега, търся ги. Гледай го, какво ще направи сега. Гледай. Ммм...
тук има един жълтурко. Челен сблъсък. Не. Ела, ела. Оп, оп. Готово. Един по-малко. Изкемпих го. То ще вземе ремонтния комплект. Не успях да го блъсна обаче. И лот ли играеш, че говориш за ремонтни комплекти, бе? Ремонтен комплект, вика. Това се опитах да го подкуся. Мале, моя, моля ти се, помоги ми. Моя! Брат, къде отиде, моя, бе? Аре, аз съм сам срещу. Не, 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 защо? Защо не успя да спре? Шибаната кола, защо не успя да спре, брат? Не мога да ти кажа, не те ли. А моя! Ей! За този с... старата кола ли говориш? Не знам кой беше. Бяхме две в две и маняка избяга. Врум, врум. Врум, врум, гъри... Аз съм с триколка. Да, и още един от нашите е с триколка. Я да видим. Брат, не, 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 пак ми даде това. Защо? Ай, чакай, друго. Ей, сега ще ви размятам. То не получава ли за втори път тази лимузина? Ей, сега ще ви... Това се помощ. Чакай, къде си? Гад, не мога да се мръдна тук, някой ще ме нагони. И после с пожар, аз мисля, че аз съм зле. Не, що пожарата е окей, тя е бърза и тежка. А не, когато са те притиснали от двете страни. Да, знам, но сега аз тях ще притисна. Това го държа, чакам те да го блъснеш. А виж, виж, гледай, ще ми направите сандвич. Унищожиха ме! Ще гръмна! Ще гръмна, майка ви на всички! Ще гръмна до този сега, за да му е тук. Гръмни, гръмни, убий го. Не мога, тя ми избутаха на страни. Василе, заради теб. Този с... това нещо. Мръдни, Марвин! Мръдни, искам да го взрива тоя! И всички ми направихте гати сандвича, човек. Мале, чакай, че мене ме мандръсат много тежко, бе! Гери как да! Има един бокс вил, шивайте го всички! От пет отбора! Брат, вижте, двамата са българи! Защо, бе? Това е неандерталска работа! Защото искат... Мога да ти обясня много елементарно защо. Защото искат да гледат как те убиват на клип. Да, и аз убих току-що един, айде изсахни, Олио! Да, но сега този ще те убие. Нямаше сейвна. Сейвна? Не, не сейвна. Виждаш ли защо съм в рейсфилито? Преди бях, де. Там, понеже има много българи. А, така! Имам известна защита като... Саш, ще умреш! Така. Айде, let's go. Аз съм с футо. Трябва да го сменя по възможно най-бързият начин. Наша, какво направи? Моля те, не го сменя. Е, брат, мога ли да питам как се очаква да спечеля с такъв отбор? Един ти се е самоубил, все едно за първи път се случва. Аз съм с Токейт. И ми даде каракарата с... аре, само да не ме блъскаш отзад. Да не ти го блъсна отзад. Ох, мале. А, аз се виждам те. Опих това, дето те блъскаше, между другото. А сега ще убия е тоя. Какви услуги ти правя, значи. Леле! Въй, въй, въй. Мърт. Трябва ми много помощ, трябва ми много помощ! Ай, сега ще засиля. Това беше най-малното нещо, което съм правил, като изключвам уназис. Тука всъщност съм в безопасност, защото няма откъде да ме изхвърлят. Браво на нашия! Как мога да направя тази мизерия? Давай, давай, давай! Блъскай багера, блъскай багера! Дай му на багера. Дай му на багера, давай го. Дай му, притиснали сме го. Аре, Джони! Браво, бе, Джонка! Браво, Васе, само давай назад, това го притиснеш, пинчилинга. Ти умря ли, бе? Да, съм убих се. А, браво! Убивах един, така го убивах, че не можах да спросят как го убих. Джонка, ела тук, брат, че туби. Ние сме комбина. Ама червените са 6 човека, това ме притеснява. Ама при мене няма някой, който да ме следва да ми помага, ей. Пфф, това се заби в мене и нищо не направи. Леле. Аз ще да видиш какво, как го уби. Ама двама са ми вече. Ей, ти, вие сте двама също, даже ти си по-добре. Затисни го, затисни го. Не ми даваше да мръдна, не знам защо. Да, аз искам да ги изцедя. Искаш да ги изцедиш, вика, ей, ама те като вземат поправките по драги. Жизнените им точки. И аз ще отида да взема по принцип поправка. А, ма те са по-бързи от теб. Абе, да не би, да не би нитрото де ограничено. Има ограничено нитро за всеки рунд. А, аз се чудя, що ми свърши. Е, да, ти си седил си го за целия рунд. Чак за следващия шип. Не!
Да, е, затова не харесвам по принцип такива грамадни неща, защото ударат и те отпред. Просто те завъртват като кумпан. Той е чудесен. Оу, от кой отбор си? Няма отбори. Всеки е сам за себе си. Което означава вас, че ще убия вече. Няма да те щадя. Не забравяй, че не мога да отидеш за смяната. Не да се бъхаш в центъра. Ами... късме вече. И добре, това става за някой взе кемпер. Ей, сега ще му го изкемпя. Буквално исках да отида аз да отида този кемпер. Но намерих си друго нещо за биване. Брат, не мога да го мръдна? Спок, мръдам. Давай! Браво! И защо трябваше да го блокираш? О, добре, то помогна. Ей, те двамата се изнесаха. Добре. Чакай, че... аз убих някакъв, не знам как. Ей, тук от плейвете правим джърнито. Смяна, дъпста взех аз. Да, аз продължавам напред. Искам да се убирам. Ей, то... май има някакъв зад мен. Тежичко си е. А джърни трябва да го далече от мен малко, за да мога да... Да, то е зад тебе. Знам, че е зад мен. Скачваме тук. Телепортираме се. Какво си мисли, че с джърни мога да направиш нещо срещу моето нещо? Внимавай! Да те убия ли? Да те убия ли аз? Оп! Какво взех Форчон? Фортинайти! Мизерник. Ей, мерджак! Внимавай! Той е отзад. Гати. Май ще шиба. Не, убил. Падна. Леле, той обаче... И газ! Брейк чек! Абе, на мене какви таратайки ми дава? Аз слизаме. Се опитам да засека някоя, ама... Това ще ме гони, брат. Мразя ги такива. Мале, то колко горни етаж има. Гери го това, какво прави? Майната ти! Умря ли? Умря. Брат, за какво ме гони? А умри, нещастнику! Него мога го убият, брат! Убийте го! Саш, отмъстя за тебе! Браво, братле! Браво! Смърт за тия нещастници. Абе, как се слиза надолу? Трябва да сменя това. Или мога да отидеш просто... Абе, защо ми дава само такива коли? Ой, той го ударих. Але, той обаче, ако го удари, аз ще умра. А не? Мъртво си. Уак, как ти? Той се мръдна. То защото оцели толкова челно в задника. Трябваше малко поръпчето. Смяна. Леле. Мъртъв си. Чакай. Бат, как те избута сън? Сърфър ти избута, копеле. Дръж! Видя ли какво става? Сърфър. Той искаше да влезе в мен, не да ме изблъска. Не знам, видях, ама... той те изблъска с сърфър. А сърфър е едно от най-немощните неща в цялата игра. Добре, в началото ви пожелах приятно гледане, обаче колко приятно е било, нямам представа. Особено след единствената победа, която направих. След това беше наистина много тежко и болезнено. Надявам се да сте се забавлявали, ако е така, искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао и до скоро!